Сега четвърто ниво. 3. Като преминеш и да бяга, да наложиш да тук. Минаваме на първо последно ниво. Да е наложи да стъпила, който го ударя, ще прави предизвикателство. Имаме ли сделка? Значи аз забравих да ви кажа това ниво, знаете ли как се казва? Невъзможното, защото почти никой не минава на него. Готови ли сте? Айде! Не беше ударен да си дигна ръка. Аре, като сте били ударени, няма да правите лицеви, защото тук е... Това скачате и пляскате с ръце 20 пъти. Аре, раз, два. Аре, пазете се сега да мини Поршето. Чика, първо крачка на страни всички.